Ако трябва да избера само 3 продукта, които да използвам до края на живота си, това биха били те. Здравейте, за който е нов тук, казвам се Надя. До миналата година 4 години живях, учех и работех в Корея. Добре дошли в 5-ти епизод от поредицата K-Beauty 101, в която разказвам абсолютно всичко, което знам за корейския грим и козметика. Толкова много корейска козметика и буквално не знаеш откъде да започнеш. Но нека бъдем честни, никой няма бюджета и времето да има хиляди продукти за грим. И нека започнем с моята лична класация. И номер 1, естествено, е BB крема. Това просто, според мен, е сърцето и душата на корейския грим. Представете си любовното дете между грижата за кожата и фондютена. Естествено, рутината преди грим е важна, но при BB крема просто кожата изглежда според мен много по-безупречна и сияеща. Се създава илюзията за здрава кожа, сякаш току-що сте се събудили и така. Вторият продукт е лип тинта. Това просто си е запазена марка на корейския грим. Хубавото при лип тинтовете е това, че има с всякакви завършъци и всякакви формули. Реално, ако искаш матово червило, има такъв тин. Ако искаш гланс с плъмпинг ефект, има и такива лип тинтове. Естествено, с тази разлика е, че оставя и лек нюанс върху самите устни, дори като падне горния слой. Да оставим на страна, че с лип тинтовете може да се постигнат и напълно различни визии и типове грим. Също така съм виждала и лип тинтовете да се използват за руж, което всъщност го прави продукт 2 в 1. И третия продукт са сенки за очи. Защото корейските палитри обикновено имат много меки и ежедневни цветове. Също така, ако тази палитра има по-дълбоки нюанси или, например, има бежов нюанс с много бляскави частици, тогава може да се използва за контур и хайлайтер. Просто една неутрална палитра може да ви свърши работа наистина за гримиране на цялото лице. Бих казала, че е доста компактен и бюджетен вариант за хората, които всъщност искат да се гримират, но не искат да дават пари за 5 продукта по-отделно.